скъпи родители и малки пациенти. Днес ще си поговорим за това как поставяме, как уточняваме алергиите, какви тестове използваме в детска възраст за доказване на съответните алергени. Алергичните заболявания, каквито са астмата, алергичният ринит, медикаментозната и хранителната алергия, искат задължително уточняване и идентифициране, разпознаване на алергенът, който отключва съответната реакция. Това може да бъде извършено по два основни начина. Или чрез кръвни тестове, изследване по кръвен начин на антитела, които съществуват вече в организма, или чрез извършване на кожни проби. Т.е. благодарение на кожните имунологични процеси, ние можем чрез малка капчица и малко обождане да установим дали в организма ни имат антитела. И двата метода, и чрез вземане на кръв за количествено измерване на антителата, и чрез кожните проби, при които пък измерваме наличието на зачервяване и особено подуване, което наричаме папулка на кожата, можем да установим идентифицираме алергена, отговорен за определено заболяване. Какви са плюсовете и минусите на единия и другият тест? Кожните алергични проби могат да бъдат осъществени във всяка една възраст, но задължителните условия са детето да не приема противоалергично лечение под формата на таблетки или капки. То трябва да бъде спряно минимум за 3 до 5 дни. Освен това, тези тестове се извършват при абсолютно чиста, т.е. кожа, която е без обриви. Тези тестове зависят всъщност от приема на медикаменти и от състоянието на кожата, които понякога могат да създадат значително неудобство и да бъдат причина да бъдат отлагани кожните тестове, които са нужни за диагнозата на заболяването, с месеци. Тези тестове се провеждат, както казах, във всяка възраст, без ограничение. Те са много бързо и лесно осъществими, не са болезнени. Резултатът е виден в рамките на 20 минути и този тест може да се види дори от родителите и от самият пациент. Изследването на антитела в кръв е малко по-сложно, защото изисква вземане на все пак на венозна кръв, което при мънички деца може да бъде голям проблем взимането на венозна кръв. Този метод е по-бавен, резултата понякога се забавя с седмица, количественото измерване на антителата и за неговото провеждане в самата техника е по-скъпа, т.е. той е значително по-скъп в сравнение с кожно-алергичното тестуване при една и съща информативност. Плюсовите му обаче са значителни. Плюс е това, че този тест може да бъде провеждан при дете, независимо от състоянието на кожата му и може да бъде провеждан също независимо от приема на противоалергични таблетки или антихистамини. Т.е. ние тук можем този тест веднага да го реализираме и не е необходимо да чакаме продължително противоалергично лечение и изчистване на кожата, както това се изисква при кожното тестуване. Каква е информативността на двата теста? И двата теста, и чрез кожно тестуване, и чрез вземане на кръв за количествено определяне на антитела в кръвната проба, са съпоставими като чувствителност и като специфичност и ние можем да разчитаме и на двата теста, когато искаме диагностично доуточняване при съответният пациент. Кой от двата метода ще бъде избран, зависи от много обстоятелства и се обсъжда съответно с всеки родител и с всеки пациент. Кога избираме, да речем, кръвният серум? Когато заболяването, кожните промени са доста тежки, например при един тежък атопичен дерматит или при една тежка уртикария, която продължава с месеци,
която изисква продължително лечение. В същото време ние подозираме една хранителна алергия и родителите не знаят с какво от храните да продължат храненето и коя от храните трябва да бъде стриктно изключена от диета. Ето в такава една ситуация много по-подходящо е да се вземе кръв и да се определят количествено антителата, а да не се чака с месеци взимането на кръвните, на провеждането на кожните тестове. Разбира се, понякога децата, независимо, че тези тестове не са болезнени и са много лесно осъществими, не позволяват, не допускат провеждането, техническото провеждане на едни кожни проби и тогава взимането на кръв се оказва по-удачен. Понякога самите родители предпочитат единия или другият метод. Недостатък също на взимането на кръв и количественото определяне на антителата е и това, че обикновено там се залага на един готов панел, в който предварително са избрани между 20 и 30 антитела. Този панел не може да бъде индивидуализиран спрямо нуждите на пациента. Докато при кожните тестове ние може да изберем 3, 4, 10 точно алергена, т.е. може теста да бъде абсолютно прецизиран и индивидуализиран и адаптиран към всеки отделен пациент според неговите нужди. Ние подбираме кои от алергените ще използваме при кожния тест. А защо е необходимо да бъдат много прецизно подбрани тези алергени? Затова, защото използването на един широк панел, т.е. на множество алергени, без да е необходимо това, понякога води след себе си много сериозни последици. Примерно, извършването на един хранителен тест при дете, при което подозираме хранителна алергия. Храни, които детето вече понася, т.е. консумирам ги без след тях да се случват някакви клинични изяви, като обриви, стомашни болки, диарии, примес на кръв и слуз в изхожданията, не е необходимо да бъдат слагани в теста. Трябва да се тестуват тези храни, които по принцип са най-чести, най-често предизвикват алергия, тези храни, за които имаме някакво съмнение, че те се провокират след тази храна и сме го наблюдавали няколко пъти. Но храни, които детето консумира без проблем, не е необходимо да бъдат слагани в тестуването. Това понякога обърква пациентите и води до много стриктно спазване на излишни диети и оттам до ограничаване на приема на жизненно важни протеини, микроелементи и други хранителни вещества. Какви са резултатите от кожното тестуване или от изследването количественото на антитела в кръвта? Те могат да бъдат положителни, могат да бъдат и отрицателни. Значи ли това обаче, всеки един положителен тест, значи ли, че това е диагноза? Всичко трябва да бъде много добре интерпретирано, много добре свързано с съответните оплаквания, за да може наистина теста за алергия да бъде полезен за поставяне на диагнозата, а да не се правят спекулации с него. Първото нещо, което правим, е да се ориентираме за вида на заболяването и кои са възможните причинители на това заболяване. Дали това ще бъде хранителен алерген, дали това ще бъде алерген от околната среда, дали ще бъде от дома ни като лакари, плесени или полени през поленовият сезон. Това много лесно може да бъде така подбрано групата алергени при съответният разговор с родителите на детето. Когато говорим за респираторни алергии, т.е. алергии на дихателната система, каквито са най-честите бронхиалната астма и алергичният ринит, то най-често прилаганият панел за тестуване, това са всъщност битовите алергени, каквито са акарите в домашния прах и плесените в дома ни, също така и домашни любимци, каквито ако са налични, разбира се, ако детето има контакт с тях. Те се слагат според всеки конкретен случай. Дали ще бъде котка, куче, чинчила, морско свинче, това зависи от това с какъв домашен любимец детето има контакт. Тези тестове при респираторните алергии са както диагноза, така и прогноза. От една страна ние наистина поставяме диагноза алергичен ринит или астма, атопична астма, алергична астма, чрез тестуването.
но също те имат и прогностичен фактор, особено при децата с вирус-индуцирана астма. Защото ако едно дете има астма, която се отключва единствено само от вируси, няма родители с астма, т.е. няма ген за това заболяване и кожният му тест е отрицателен, т.е. няма антитела към определени алергени от околната среда, вероятността детето да израсте вирус-индуцираната си астма е много голяма, т.е. прогнозата е по-добра. Докато при децата, които имат при позитивни антитела при тестуването, прогнозата може да бъде малко по-сериозна и продължителността на заболяването да бъде по-дълго. Винаги ли антителата говорят за клинична изява на заболяването? Обикновено, когато числото на количествено измерените антитела в кръвта или размерът на тази подотинка, както наричаме ние папулка, е значително голям, т.е. колкото по-големи са числата, толкова по-голяма е вероятността да има клинична изява, т.е. да има нещо, което ние може да установиме като изява към този алерген. Ниските стойности обикновено не са свързани с клинична изява. Така че не винаги положителният тест, положителните кожни проби или високите числа от изследването на антителата в кръвта говорят за диагноза. В много случаи някои от децата могат да имат положителни антитела към някои, да речем, храни, но те нямат клинична изява, не получават обрив, не получават стомашно-чревни оплаквания при консумацията на тази храна, т.е. те добре я толерират. Тогава не бихме могли да кажем, че детето има хранителна алергия, причинено от тази храна. Говорейки за хранителната алергия, трябва да вмъкна и нещо изключително важно. Не винаги хранителната алергия протича по този първи тип алергична реакция с образуване на антитела към храните. Това е първи тип. Когато става въпрос за гастроентероколит, които могат да бъдат проява на хранителна алергия, там механизмът е друг. Там участват клетъчни механизми и всъщност търсенето на антитела по този начин, чрез тестуване и чрез изследване на антитела в кръвта, няма особен смисъл. То няма да ни постави диагноза. Какво бихме могли да направим в този случай? Бихме могли да изследваме, да направим патч-тест, което при малки деца понякога също е много трудно. Патч теста представлява поставяне на гърба в специални гнезда на алергена, които влизат в контакт с кожата на гръбчето и трябва да престоят в продължение на няколко денонощия, 72 часа, след което да бъдат смъкнати и да се отчете реакцията на кожата на гърба. Наистина при малки деца това е много трудно. Те не са толкова високо чувствителни и специфични, не са напълно стандартизирани, затова приложението им е по-ограничено. Те показват забавен тип свръхчувствителност, каквато може да се срещне при ентероколита като проява на хранителна алергия, например към протеините на краве мляко или при контактния дерматит. Така че това е третият вид чрез патч тестове доказване на алергия, на някакъв вид алергия, но вече казах, това е характерен за не бързия тип чрез антитела, които търсим с първите две проби, а за забавеният клетъчен механизъм, по който може да протича едно алергично заболяване. Каква е комбинацията всъщност, която правиме, за да поставим една диагноза? Освен подробната анамнеза, освен клиничното изследване, което включва различен набор от приеми в зависимост от болестта, която коментираме, ние задължително трябва и да докажем по някакъв начин подозираният алерген. Трябва да бъдем особено внимателни в случаите, когато кожните тестове са отрицателни. И тестуването отрицателно, и антителата в кръвта са отрицателни, а детето има категорични алергични прояви към дадена храна. Или
или обратното, може да или пък да не е във връзка с храна, да има прояви на алергичен ринит, а кожните му тестове да не са положителни. При храните обясним защо е така, докато при алергичният ринит може да има в известен процент от пациентите случаи, при които синтеза на антитела го има, антитела има, но те са само на ниво носна лигавица и не могат да бъдат доказани в кръвта. Така че, както наличието на позитивни кожни проби и наличието на антитела в кръвта не означава 100% диагноза, така и обратният вариант. Отрицателните тестове за алергии, но при категорична клинична картина, която се повтаря винаги след определен алерген, не можем да кажем само въз основа на кожния тест, това не е алергия. Тоест, резултатите от това изследване винаги трябва да бъдат много конкретно интерпретирани при конкретният пациент във връзка с съответната анамнеза. Не трябва да се използват алергени, които нямат никакво отношение към пациента. Тоест, тестът просто с някакви алергени, без да се обсъжда връзката с оплакванията на пациента, не е издържан. Не е издържан също и да се правят тестове с алергени, които не се срещат на тази географска ширина. Имам предвид някои полени, които могат да не съществуват в нашата природа, а да бъдат използвани за теста. Така че теста наистина трябва да бъде много строго адаптиран и нагласен за нуждите на съответният пациент. Или ако трябва да обобща, да, доказването на алергия, било то чрез кожно тестуване или чрез измерване на антителата в кръвта, е необходимо. Това е част от диагнозата. То е не само диагноза, но то до голяма степен определя и нашето поведение, избора на лечение. Особено когато става въпрос за избиране на имунотерапия, която може да спаси детето от поленова алергия, която може да профилактира астмата, тогава ние без кожен тест и без доказване на съответният алерген, който има връзка с клиничните оплаквания, не можем да започнем и специфично лечение. Така че доказването на конкретният алерген е абсолютно задължително. Кой от двата начина ще избереме, дали чрез тестуване или чрез кръвен път, зависи и се обсъжда също с всеки индивидуален пациент. Плюсовете на кожното алергично тестуване е, че те са значително по-евтини, много лесно осъществими, неболезнени, резултатът се получава в рамките на 20 минути и всеки един родител може да го види със собствените си очи. Недостатъците са това, че зависи от състоянието на кожата и от приема на противоалергични таблетки. Плюсовете на количественото определяне на антитела в кръвта са това, че не могат да бъдат зависими от състоянието на кожата. Позволяват измерването им дори при пациенти, които имат тежък кожен проблем, не се влияят от приема на противоалергични медикаменти, но минусите са понякога проблемното взимане на венозна кръв при манички дечица, това, че тестът е доста по-скъп при сходна информативност, това, че резултата не се вижда веднага, понякога се изчаква с дни и със седмици, това може да бъде пречка при предприемането на някакви терапевтични подходи. Пач тестовете не са достатъчно стандартизирани и са по-трудно реализуеми, като те се използват при доказване на забавен тип алергия, каквито са някои от хранителните алергии и каквато е алергията при атопичният дерматит. Как стои въпроса с интрадермалните тестове, когато алергенът се вкарва вътре кожно? Напоследък те не се използват в практиката, поради голямият брой фалшиво положителни реакции, които дават, и поради това, че рискът от алергична системна реакция, от алергичен шок при тях е значително по-изразен, отколкото минималният риск при кожните прик тестове, които се извършват с капчица и с
обождане, по-малко болезнени са и по-малко рискови са и са по-сензитивни и по-специфични от вътрекожните тестове, които използвахме в недалечно минало. Разбира се, тестовете трябва да бъдат стандартизирани, трябва да се провеждат при спазване на всички необходими условия, които изброих за тяхното провеждане, и трябва да бъдат интерпретирани абсолютно в много тясна корелация с оплакванията на пациента. Трябва да бъдат, да бъдат просто интерпретирани във връзка с във връзка с съответните оплаквания, а не по принцип. Има ли смисъл използването на общите, измерването на общите имуноглобулинни Е, които се предприемат при някои от пациентите? Това се прави най-общо с цел да се види дали този пациент е предразположен към алергични реакции, дали в организмът му има антитела. Но това е най-общо определяне на склонността и на наличието на антитела. Те нямат тази информативна стойност да кажат точно към какво е алергичен пациента. Дали е алергичен към акари, дали е алергичен към плесени, дали е алергичен към котка. Така че те нямат особена информативна стойност. Показват най-общо наличието на антитела в организма, без да ни отговарят на въпроса към какво са тези антитела. Най-често срещаните въпроси и въпросите, които съвпадат и с тези от нашите пациенти, са следните. Таня задава следният въпрос. Може ли детето ми да бъде алергизирано при извършване на тестуването? Таня, този въпрос го чувам много често в кабинета. Има някакво разпространено становище сред родителите, че когато се извършва кожно тестуване, това води до допълнително алергизиране на организма на детето, че той, ако не е бил алергичен, след тестуването е станал. Всъщност такова нещо няма как да се случи, защото всъщност чрез това обождане с алерген ние търсиме вече готови, налични в организма антитела, които така или иначе съществуват. И там, където пробичката е зачервена и надигната, ние мериме размера точно на тази папулка на надигането, и това говори, че има готови антитела. Много повече детето ви ще се алергизира, ако спи с 15 плюшени играчки и диша акарите в домашния прах, отколкото при самия тест, който, пак казвам, целта му е да докажем налични, вече съществуващи в организма, готови антитела срещу определени алергени от околната среда. Даниела ме пита, кой от двата теста е по-прецизен, дали кръвният или кожните проби. Аз вече казах, Даниела, че всъщност двата теста са с почти идентична информативност. И двата теста са специфични, и двата теста са сензитивни и дават съпоставими резултати. Разликите, дали да предпочтем един или другия, зависи от това, можем ли да си позволим изчакване, какво е състоянието на кожата, емоционалната нагласа на съответното дете, кое би понесло по-добре, еднократното взимане на кръв или обождането, макар и не болезнено, на 15-20 капчици, нуждата от спирането на противоалергично лечение. Така че плюсовите и минусите на единия и на другия на тест, аз подробно ви запознах с тях. Избора става коментиран със съответният родител, като информативната стойност на кръвния и на кожния тест са абсолютно съпоставими. Можем да се довериме и на двата. Следващият въпрос е дали те са болезнени. Не, на практика не са болезнени. От опит мога да кажа, че децата всъщност започват да плачат преди да започне самото обождане. Водещата е емоцията, страха, преживяната вече някаква манипулация. Самото обождане то се извършва с пластмасови ланцетки, които проникват само в милиметър в кожата. Дори при правилно извършен тест не трябва да има и кървене. Така че тестовете не са болезнени,
повече емоционалната реакция, отколкото самата болка. Но така или иначе, ако детето е било травмирано, ако особено имало престой в болнично заведение, ако асоциира вече само миризмата на спирта и вида на памука с болезнена манипулация, те си реагират емоционално. По принцип тестът не е болезнен. Не е болезнен, не води до нови алергизации, той само доказва съществуващи алергени и двата възможни начина са съпоставими. Така че, мисля, че изчерпах основно темата. Надявам се да съм била полезна. И в навечерието на Коледа искам да пожелая наистина невероятни празници, много вълшебни, незабравими и топли моменти с най-близките хора. Весели празници и до нови срещи през новата година!